For more than 50 years, CSC has been amongst the leaders in the IT industry. We are providing solutions to governments and leading companies for their business processes and information systems. Today, 81,000 CSC professionals serve clients in more than 70 countries worldwide. Our mission is to help our customers benefit from new technologies and innovative ideas. CSC Bulgaria has been part of CSC's amazing family since 2008. Now, CSC Bulgaria is strategically positioned as an essential nearshore development centre for CSC. From our head office in Sofia and our offices in Varna, we serve customers from various business sectors in Europe, Latin America and Asia. В офисите на CSC България в София и във Варна работят повече от 600 души, като над 400 от тях са програмисти. В състава ни влизат и администратори на бази данни, специалисти QA, бизнес анализ, управление на проекти. Служителите на CSC България имат умения в различни технологии, като Java, C, C++, .NET, Oracle, MS SQL, PLSQL. Работим със собствен език на програмиране, GraphTalk, с който разработваме една от водещите застрахователни софтуерни платформи. За нас в CSC България е много важно обучението на нашите служители да бъдат на ниво. Затова използваме корпоративния портал CSC University, където на нашите служители са предоставени за свободно ползване над 55 000 часа онлайн тренинги и над 44 000 книги. CSC University поддържа каталог за обучение в IT и бизнес умения и също за подготовка за курсове за най-различни над 120 сертификата. Работя в CSC от година и половина и за този кратък период успях, благодарение на CSC University, да премина през необходимите курсове и да се сертифицирам като специалист по управление на проекти PMP. За мен като консултант най-ценното в CSC и това, което ме привлече на работа в компанията, е натрупаният интелектуален капитал. Разнообразието и честите предизвикателства ми дават чудесна възможност за професионално развитие. Започнах работа във фирмата още докато бях студентка, като стажант-програмист и в последствие получих предложение да остана. Работих по различни проекти с различни екипи, които бяха разделени на различни места и в различни държави. Travailler avec CSC Bulgarie, donc travailler avec les Bulgares, c'est assez intéressant parce que c'est des gens, c'est l'Europe déjà, donc il y a une culture européenne qui est intéressante, qui est différente aussi puisque les Bulgares ont par exemple une communication assez directe, donc qui au début peut refroidir, mais qui finalement est assez utile pour les discussions parce qu'on va directement au point dont on a besoin de traiter, donc c'est assez efficace finalement. Et les gens sont très conviviaux finalement. On se rend compte que quand on est rapidement intégré dans les équipes. В CSC България работя вече от 2 години. Това, което ме привлича и мотивира най-много, е сплотеността на екипа и динамичната среда. Чувствам се полезна. Развивам се не само професионално, но и като човек. Присъедини се към CSC, когато бях студент трети курс, без никакъв трудов опит. От тогава това, което ме кара да идвам винаги с желание и усмивка на работа, са атмосферата и колегите тук. Заедно организираме различни благотворителни инициативи, пътуваме уикендите из България, спортуваме и се забавляваме. Имаме си дори футболен отбор, с който вече 4-та година се представяме достойно в столичната IT лига. Напоследък дори с моите съотборници често се шегуваме, че при подбора на кадри в CSC, освен Java и .NET, би било хубаво за нас, ако изискваха и футболни умения. Също така наши колеги организират тренировки по пилатес, йога, карате, тук в офиса след работа, а аз и мой колега водим занятия по български народни танци. Винаги, когато споделя стажа си в CSC, получавам въпроса: нямаш ли нужда от промяна? Истината е, че имам, но проектите ми тук са наистина разнообразни. Всеки един от тях е едно ново начало с нови хора, технологии. Работила съм в сферите на авиационното инженерство, железопътния транспорт, банкиране, застраховане, електронна търговия. Присъединих се като програмист, но задачите ми се разшириха и сега работя и по архитектури, обща работна среда за екипа, инсталация на продукционни сървъри. At CSC, we have many tremendous opportunities for career growth. You'll find a spirit and passion for our business among our employees, and I hope to welcome you to our family in the near future. Компаниите в България. Проект на JobsBG.